igrač, prosto pokazat me karakter, pak sički zajedno igrajeme kako odbor i nemam думи за този мач просто. Какво се случи след 0-2? Откъде този дух и желание да обърнете мача в полза? Мислих, че най-важното нещо да бързо вкарваме първия гол. Това се случи и после няма какво да загубиш. Всички да атакуваме и да рискуваме резултат. Какво си помислихте в онази 13-та секунда, още в началото на матч, когато Лацио вкара? Е, там беше малко хладен душ, но на нашия късмет матча свърши както трябва. Докъде стигнало до горец? Докъдето идва, ще видим.